Трябва добре да се подготвиш. Аз много обичам без да бързам и да тичам, спокойно празниците да посрещам. Усилие ще направя, някой с нещо да подсещам. Делниците са ми толкова скучни и досадни, да спя до обяд, а ти на работа като на барак, да правя сутрешното си кафе сам самичка и те чакам от работата вечерта. И колко бавно правиш всичко, все ми казваш, че си уморен. Аз след обедите с шопингите всеки ден, които правя, и нещо важно аз като забравя. Ти за моите чувства не питаш ме, нали? Мълчи! Сега на майка ти се обади. При нея бързо отиди и двама пи кабаница и баклава, боба пълнения и пипет, взимаш бързо и вече сам си идваш у дома. Да искаш да се готви всичко, само тъй ми се сторило. Ало, мамо, идваме и сега. Ето ти